И така, твой ден продължава, часът е 9:23 минути точно и се захващаме със следната тема. Истанбулската конвенция вече е закон в Европейския съюз. Действа ли обаче тя за България? Важи ли изобщо този документ за България? Това ще си говорим заедно с доцент Иван Стойнев, който видях, че е на пряката ни линия вече. Сега се надяваме да го чуя. Всичко да е наред с нашата връзка. Здравейте! Добро утро на вас и на зрителите на Нова Нюс. Чудесно. Добро утро. Казвам чудесно за връзката. А тук при мен е Орлин Колев в студиото, доктор по конституционно право и член на Комисията за защита от дискриминацията. Здравейте на вас. Здравейте, добро утро. Ще си позволя първо да започна с доцент Стойнев, който е на пряката ни линия. Доцент Стойнев, кажете ми с едно изречение като начало. Действа ли вече и у нас Истанбулската конвенция, щом е влязла в сила в Европейския съюз? Ние тук не сме я приели, доколкото всички дискусии се движат все още в медийното пространство по темата. Знаем политическите реакции, знаем политическата риторика. Какво обаче казва правото и изобщо правото на Европейския съюз? Конкретно за това започвам с вас. Да, в смисъл новината е, че от 1 октомври Истанбулската конвенция вече е част от правният ред на Съюза и като такъв като такава част, тя се прилага и в Република България. Разбира се, трябва да направим уточнението, че самият Европейски съюз не се е присъединил към конвенцията в нейната цялост. Това е видно още от решението на съвета от юни тази година, с която се присъединява. Това е така, тъй като Европейския съюз, както добре знаем, той действа при област на предоставена компетентност. Той може да действа на международната сцена само в онези области, в които държавите членки чрез договорите за Европейския съюз, за функциониране на Европейския съюз, са му предоставили тази компетентност. И всъщност, ако ние прочетем решението от юни месец на съвета, с което се взема решението окончателно за присъединяване, ние ще видим, че всъщност Европейския съюз се присъединява в областите, които са свързани с институционалната система, администрацията, сътрудничеството по наказателни дела, забраната за връщане на лица, които са обект на домашно насилие и хипотезите на убежище. Също дайте, това са само момент. Дайте отново да кажа нещо допълнително като фактология. България е подписала Истанбулската конвенция през 2016 година, но не я е ратифицирала. Това е много ключово. През 2018 година Конституционният съд я обявява за противоречаща на български основен закон с 8 гласа и 4 особени мнения. Какво означава това? Към днешна дата, 23-та година, кой октомври сме? 3 октомври. След като не сме ратифицирали този документ на Европейския съюз, подписали сме обаче Истанбулската конвенция, какви са изводите? Не е толкова простичко, вероятно, като отговор, но да обясним. Ами не, първо ще направя една корекция. Това е акт на Съвета на Европа. Той не е акт на Европейския съюз. Добре. Истанбулската конвенция България е подписала, отказала е да я ратифицира по реда на член 5 или не 4 от Конституцията и от тази гледна точка тя не може да действи, не поражда правни последици като международно правен акт. Това в същото време разбира, обаче, да, това е в нейната цялост, така както България е подписала 2016 година. Обаче, казвате... В същото това време, Европейският съюз, като такъв, той се присъединява. От този момент нататък, тази конвенция, в тези части, за които споменах преди малко, става действащо право за самият Европейски съюз и оттам за всички държави членки, които се намират в съюза, без значение от това дали те са се присъединили или не. 2021 година имаше изрично решение на съда на Европейския съюз по този въпрос, който посочи, че всички такива актове действат. Тоест, доцент Стойнев, можем да кажем, че въпреки, че не сме ратифицирали, в конкретните области, които сега отново ще ви помоля да изборим вече, след като наредихме пъзела, тази конвенция ще действа, нищо, че не сме ратифицирали. Абсолютно точно. Тя ще действа по въпросите институционалните, администрацията на Съюза, което е по-скоро въпроси за вътрешната организация и дейността на институциите на Европейския съюз. И тези, които са по-ключовите елементи, които да кажем, че в България биха могли да я засегнат по-пряко, това е наказателно-правното сътрудничество, т.е. България да може да издава и съответно да изпълнява европейски заповеди за арест за престъпления, свързани с домашното насилие и насилието над жени, въпросът с убежище и, разбира се, последното, въпросът за забрана за връщане на лица, които са обект на домашно насилие към съответно държави или страни извън Европейския съюз, които да са
където това домашно насилие се прилага. Това са областите, в които Истанбулската конвенция става действащо право на територията на Република България. С цел да разсеем политическата риторика и някои неверни твърдения по отношение на Истанбулската конвенция у нас, искам да завършим разговора с вас, доцент Стойнев, в последния начин. Не ви вкарвам в политически разговор, правя тази оговорка, не бих ви го причинила. Говорим експертно. Истанбулската конвенция, след като ще действа по темата, свързана с домашното насилие, понеже политиците много активно вдигнаха темата, когато се случиха последните, за съжаление, инциденти, да ги наречем. Някои от тях не са точно инциденти, водят се и дела в момента за насилие над жени. Има ли нужда България да тръгва чисто законодателно отново да приема, да се опитва да приема Истанбулската конвенция? По отношение на домашното насилие, да. Да, защото българската правна рамка, която действа към настоящият момент, тя не е ефективна. И то е показател. Всъщност, притеснението, нещо, което трябва ясно да го заявим, и това е чисто обективен факт. Това е конвенция, която беше обект на политическо говорене, което замъгли, така да го наречем, истинската и същност. Тази конвенция има за цел да въвежда изключително високи стандарти и да задължава държавите да предприемат всички необходими мерки за ефективна защита. Не само на хартия, а ефективна защита срещу домашното насилие. И то не е само физическо насилие. В смисъл, ако отворим предмета на тази конвенция, ние ще видим едно изброяване на всички тези форми, които могат да бъдат обект. И то не е само срещу жените. Това е срещу домашно насилие на деца. Понеже говорим за равенство на половете. Да. В 10% от случаите имаме насилие, казано чисто теоретично от антрополози, и срещу мъже. Винаги всички от тези субекти да могат да потърсят ефективни средства за защита. Конвенцията по никакъв начин, и това моля да, така някакси да го бъде разбрано правилно, няма връзка с признаване на каквито и да е било екстравагантни концепции, социални или прави. Тя не говори и не задължава държавите нито да признават трети пол, нито да признават еднополови съюзи или бракове. По никакъв начин конвенцията не съдържа дори тази дума. Всъщност тя единствено и само се отнася за отношения между мъже и жени в техните взаимоотношения, в рамките на така, личните им взаимоотношения, и за да няма между тях насилие в семейната им връзка. Това е предмета на тази конвенция. Доцент Стойнев... Разбира се, всичко тръгна от една грешка в превода, но нямаше как. Това много ви благодаря за това, че подчертахте точно какво пише в Истанбулската конвенция. И наистина финално ви питам, на какво отдавате тази политическа риторика, в която се говори за, цитирам, джендър идеологии, а недобър английски и грешка в превода, б непрочетена Истанбулска конвенция, т.е. липса на яснота и знания, какво пише в този акт на Съвета на Европейския съюз. Ето, поправям се, взимам повод от вашата забележка по-рано, не на Европейския съюз, а на Съвета на Европейския съюз. Къде е за вас обяснението или нещо трето? Ами, според мен е някъде комбинация от много фактори. Всеки, който тръгна да говори срещу конвенцията, имаше своите собствени цели и задачи. Между другото, понеже целият спор тръгна около един превод на едно понятие. Може би интересен факт е, че България отдавна е приела това понятие с един акт, който България се присъедини към НАТО през 2004 година. Това е един допълнителен акт към договора за присъединяване, с който се равнопоставят мъжете и жените в армията. Нали, достъпа на жените в армията. И тяхната равнопоставеност, за да не се стига до дискриминация, основана на полов признак. Всъщност, в тази конвенция, дефиницията, която се съдържа за пол и за социалното значение на пола, т.е. социалните последици от пол, е идентична с дефиницията, която ние намираме в Истанбулската конвенция. Т.е. България вече веднъж е ратифицирала и е приела тази дефиниция в международен акт. Което показва, според мен, че когато тръгна да се говори и да се екстраполира, се търсеше нещо отвъд. Просто бе използван подходящият момент,
за да се говори отвъд правото. Но там вече пък моята експертиза спира, тъй като аз се спирам там, докъдето действа правото, за да мога да го обясня. Благодаря ви, доцент Стойнев. Беше ми приятел да разговаряме с вас в ефир. Надявам се, било интересно като информация за нашите зрители, защото да, не се говори толкова в детайли какво точно пише в тази Истанбулска конвенция. Политиците доста често я споменават, а не винаги, както отбелязахте и вие, в правилната посока от гледна точка на истинността. Наистина, какво пише вътре в този акт на Съвета на Европейския съюз. До нови срещи ви казвам и обръщам поглед към доктора по конституционно право. Тук в студиото не съм аз, вие сте господин Колев, Орлин Колев, който е член на Комисията за защита от дискриминацията. Отново здравейте. Здравейте. Не е късно да станете доктор по конституционно право. Не е късно, но като знам колко път трябва да се извърви, докато така се стигне до там, едва ли ще го направя. Но извън шегите, да продължим по темата. Какъв вашия коментар? Съгласен ли сте с това, което каза доцент Стойнев, като чисто юридическия прочит на правото на Европейския съюз, неговото действие в националното законодателство? Имате ли нещо, което да добавите или да направите забележка или да влезете в спор юридически? Да. Куп въпроси. Да. Първо, може би трябва да кажем, че всеки един акт, който е насочен към защитата правата на гражданите, включително и жените, разбира се, в този контекст, следва да се адмирира. И в този смисъл Истанбулската, така наречена Истанбулска конвенция, следва да бъде приветствана като вече част от правото на Европейския съюз, като иначе само по себе си това е акт на Съвета на Европа, както беше станало ясно. И това е едно утвърждаване на демокрацията, бих могъл да кажа. На второ място следва да успокоим всички онези общности или социални кръгове в държавата, които имат известни притеснения по отношение на Истанбулската конвенция. А за тази джендър идеология, за която се говори периодично, пак За джендър идеологията, за кое? Третия пол, за възможността да се сключват еднополови бракове и поредица. Давайте да го разкажете ни, да. А вие сте чел Истанбулската конвенция, разбирам. Така. Това са и аргументите на самия Конституционен съд по силата на своето решение, което казва, че Истанбулската конвенция в тази част би противоречала на нашата Конституция. И като международен договор, т.е. отново подчертавам международен договор, а не като акт на Европейския съюз, осъществи предварителен контрол. Това е случаят, в който Конституционният съд осъществява предварителен контрол във връзка с преди ратификацията на международните договори. И поради тази причина Народното събрание не ратифицира Истанбулската конвенция. Въпреки че е била подписана, но то няма юридическо, така не става част от вътрешното ни законодателство. Не е ратифицирана. Ако не е ратифицирана. Подписана е, но не е ратифицирана, което означава, че няма, не приемаме да действа и да се транспонира. Не става част от обективното ни точно така вътрешно законодателство. Следва да кажем, че Конституцията провъзгласява в... Къде са забележките всъщност на Конституционния съд? Къде те виждат липса на синхрон между нашето законодателство по отношение на основния ни закон? Няколко глави са посочени като проблемни да си взаимодействат с Истанбулската конвенция. Част от въпросите, уредени в така мотивите, изразени чрез мотивите на решението на Конституционния съд, са по отношение на възприятието на пола. Тъй като Истанбулската конвенция сега не знае на какво се дължи, на лош превод или на личностно така конкретно разбиране, говориме за социалната роля на пола в Истанбулската конвенция. И в този контекст Конституционният съд, съгласно нашата конституция, разбира се, воден от алинея 2 на член 6 на конституцията, там където имаме основанията на недопускащи ограниченията на правата или пък привилегии от друга страна, там имаме понятието пол и в този смисъл българският конституционен законодател
е възприел само единствено биологичния смисъл на понятието пол. Доцент Стойнев каза, че никъде в тази конвенция не се говори за някакъв друг трети пол, а се говори за отношения между мъж и жена. Така е, така е. Конституционният съд обаче съзира. Има един нюанс в... Не мога да бъда конкретен сега в текста, точно разпоредбата на Истанбулската конвенция, но имаме подобна уредба или уредба, която води до такъв извод. И това са мотивите на Конституционния съд, част от тях да кажа, че в този смисъл противоречи на българската конституция и от тук насетне социалната роля на пола и от това, че можем по различен начин да бъде възприет пола от околните, може да застраши и 46 от конституцията, именно институцията на брака. И какво правим с тази Истанбулска конвенция, съжалявам за така резкия въпрос сега, когато знаем, че в определени области тя ще действа, защото така или иначе действа в Европейския съюз, но за домашното насилие разбрахме, че ще действа. Доколко обаче тя може да бъде комбинирана като действие от страна на нашето тук наказателно право? И не само по този начин, действайки. Да. Самия акт. Чудя се дали може в момента в един съдебен процес да се позовава на Истанбулската конвенция. Разбира се. В този... тук са налице кръг от въпроси. И следва да кажем генерално, че както Истанбулската конвенция в частта, в която Европейския съюз вече става част от нея, да. И решението на Конституционния съд ще действат паралелно. Няма колизия. В този смисъл няма колизия. Понятието пол ще бъде продължава да се така възприема от българския конституционен законодател в изцяло в биологичния му смисъл. Няма да се допусне включването на брак при еднополови двойки, въпреки че сега сме в процес на промяна на конституцията и това може да е сега в рамките на така конкретната шега, нали, може да се промени член 46. Не, че призовавам когото и да било. Добре. Господин Колев, понеже сме на финала на разговора и вие споменахте Конституцията, такава е моята идея в финала на нашия разговор, да ви попитаме за тези конституционни промени, за които много се говори през последните седмици от депутатите. Комисията по конституционни въпроси се събира днес, за да обсъди предложенията за промени в Конституцията, внесени с подписи на 166 народни представители. За нашите зрители припомням, това са депутати от ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната, Демократична България и Движението за права и свободи. Промените предвиждат разделяне на Висшия съдебен съвет на два отделни органа, орязване на правомощията на главния прокурор, както и възможност за индивидуално конституционна жалба. Разбира се, и голямата дискусия, доколко тя ни е нужна в момента, е друг въпрос, за смяната на националния ни празник. Но по-любопитно ми е от вас като експерт, конституционалист, да разбера какво мислите за първите три промени, които изброих. Разделяне на ВСС на два отделни органа, орязване на правомощията на главния прокурор и тази индивидуална конституционна жалба. Моля ви в две изречения, ако е възможно, колкото е възможно. Трябва да се прецизират точно тези три области. Има сфери, в които могат да се изпълняват същите функции от Висшия съдебен съвет, без да бъде разделен на две колегии. И това със сигурност експертите ще го кажат, дано и политиците да се вслушат в него. Също така не може да имаме главен прокурор, който да е напълно с орязани правомощия. Какъв главен прокурор, на кого такива ще бъде. Такива промени ли в момента виждате? Ами на практика, в тази посока е насочен проекта. Но все пак, нека да отбележим отново, че това е само проект. И те първа могат да се нанесат промени. Да. И точно това са областите. Не можем един главен прокурор, защо е главен тогава? Добре, и за индивидуалната конституционна жалба? Трябва да се прецизира. Този текст в този си вид някак си не може какво да бъде... Какво дава тази жалба индивидуална на всеки един от нас като гражданин? Както казах, всеки един модел за защита на правата на човека трябва да се адмирира. Но по начин, по който може да се администрира. Защото индивидуалната конституционна жалба, посочена по този начин, по който е предложена... Какво означава? Означава, че Конституционният съд ще бъде превърнат в по-мащабен, по-голям от Софийски районен съд по обем работа. Тоест ще се увеличат сигналите, а вие като експерт не сте сигурен дали тези сигнали отговарят на компетентността и юрисдикцията изобщо на Конституционния съд.
Или Конституционния съд ще се разправя с... дръбнотения. Разбрах ви. Ще ви поканим отново точно по тази тема в конкретика. Хубаво е да мине тази комисия, да видим какви промени ще се предложат и тогава отново да седнем заедно точно с вас на маста, да, и с други ваши колеги, за да направим един прочит. Ще бъде интересно. Според мен, надявам се да съм права и да е интересно за нашите зрители. Благодаря ви много, че бяхте наш гост. Орлин Колев, доктор по конституционно право, член на Комисията за защита от дискриминацията. Реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук.